Същевременно в други части на страната започнаха арести на заподозрени в умишлен палеж. Само днес са запалени 9 огнища. 13-те мигранти, които бяха незаконно задържани от граждани и заключени в Ремаркие, са с обвинение в опит за палеж. Има задържани и 7 гръцки граждани. За пето поредно денонощие Гърция е обхваната от огнена стихия, като особено тревожни са пожарите в регионите Еврус, Родопи и Беотия. На този фон властите започнаха арести на умишлени подпалвачи. 13-те мигранти от сирийски и пакистански произход, задържани от граждани, са обвинени в опит за палеж, застрашаващ човешки живот, производство и притежание на експлозиви. Срещу тримата, които са задържали мигрантите, също са повдигнати обвинения. Главният прокурор е разпоредил проверка за умишлен палеж в района на Александрополис, където загинаха 20 души. Други 4 бяха арестувани днес от гръцката полиция за вероятно причиняване на горски пожари в Авлонас и Мениди в областта Атика. В гневно изявление министърът на климатичната криза Василис Кикилиас заяви, че се прави всичко, за да се арестуват подпалвачите. Някои подпалват пожари, излагайки на риск горите, имуществото и най-вече човешкият живот. В подножието на Парнита тази сутрин имаше 9 опита за палеж. Това, което се случва, е престъпно. Разследващите и полицията ще направят всичко възможно, за да арестуват подпалвачите. Няма да ви се размине. Ние ще ви намерим и ще бъдете осъдени. За пореден ден противопожарните сили продължават да са изправени пред повторно разпалване на различни пожари в страната, като само в Авлонас избухнаха 12 пожара в рамките на денонощие. Според данни на Европейската обсерватория за горските пожари в Гърция, до вчера в страната са изгорели над 1 милион и 200 хиляди декара земя. В планината Парнита работят 226 пожарникари, с 11 групи пехотни отдели, 70 автомобила, включително сили от Франция и Румъния, а до последно на светло са работили 12 самолета и 14 хеликоптера. Отделни противопожарни сили са насочени срещу пожарите в Александрополис, Дадие и граничещия с България регион Родопи. Продължават усилията и за потушаването на пожарите в Еврус и Родопи, където са насочени повече сили за гасенето на огнищата, включително с въздушни средства.